отивате да снимате в Париж с новите Sony-та и така нататък. Има и момент на хаос. Това ни прави пълноценен живота в крайна сметка. Много хубава тема, да. Да, кажи какво мисля. Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. Този епизод е подкрепен от MarketStar България. MarketStar е компания, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. През 2022 те придобиха българската Outbound и от тогава разширяват офиса си тук в София. Технологичният сектор има нужда не само от технологични хора, не само от девелопери, а и от бизнес хора. Ако ти искаш да привличаш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, ако искаш да работиш в готин колектив тук в България, но със световно известни клиенти, то тази възможност е точно за теб, човече. Кандидатствай в отворените позиции на MarketStar в LinkedIn, виж линка в описанието на този подкаст и не забравяй да споменеш, че си научил за позицията от подкаст Креативен живот. MarketStar са страхотни и подкрепят този подкаст и аз много им благодаря. Този епизод е подкрепен също така и от Mad Stories. Mad Stories е моята компания, моят бизнес, който развивам от няколко години и благодарение на който този подкаст всъщност видя бял свят, защото благодарение на него успях да си позволя да го направя. В Mad Stories се занимаваме с видеопродукция и social media маркетинг. Правим всякакъв вид съдържание за социалните мрежи, TikTok, Instagram, YouTube, кратки документални информационни филми, музикални видеа с над 100 000 гледания в YouTube и така нататък. Също така разпространяваме това съдържание и пускаме реклами в Европа и в Америка вече. Дори за някои от нашите клиенти имаме дългогодишни клиенти от повече от 4 години и над 30 клиента в България за последните 5 години. Така че www.madstories.eu. Ако искате да подкрепите мен и бизнеса ми, споделете това с хора, които имат нужда от подобен тип услуги. Благодаря ви, оставям ви да слушате. В днешния епизод ви срещам с Ясен Джабиров. Ясен е основател на Max Media, компания, която се занимава с видеопродукция. Той самият е един от най-разпознаваемите ни оператори тук в България и един от най-добрите FPV дрон пилоти. Преди да компанията му да започне да се занимава с видео, той се е занимавал и с веб дизайн, но е променил пазара и променил нишата, в която оперира. Защо и как, може да чуете в този подкаст епизод. Ясен е the original freelancer, както той самия каза, защото откакто е завършил, винаги е работил само за себе си. Това е много интересен факт. Как е успял да го направи да се позиционира на този пренаситен вече пазар? Чуйте, Ясен сподели без филтър всичко, всичкия си ноу-хау, всичко, което мисли и прави и работи за него. Той самият е завършил в Надфис и освен професионалист, фриленсър и основател на компания, вижда себе си и като артист и аз също мисля, че е такъв, защото има интересен поглед и прави много интересни неща, особено с FPV дроновете. Ако не го следите в социалните мрежи, то направете го. Ясен е работил с всевъзможни компании тук в България, всичките медийни агенции, филмови продукции, български и чужди филми, някои сериали много големи, които сте гледали по телевизията. Няма начин да не сте виждали кадър на Ясен, каквото и да сте гледали в интернет или телевизия. За съжаление, има и някои сериали, които му дължат пари все още за продукцията. Дали ще си ги вземе и защо не, може да чуете в този подкаст. За съжаление, говорихме и за това, случват се и тия неща. Ясен сподели и добрия си опит, и горчивия си опит. Не скри нищо от неговата работа и от това, което той вижда и прави. Така че този подкаст е много ценен за всеки, който иска да прави видеопродукция и да се реализира на този пазар, като мен. И за всеки, който въобще иска да прави някакъв фриленс бизнес, защото начина на мислене може да му помогне и някои от практическите съвети и историята на Ясен може да му е много полезна. Още веднъж Ясен, благодаря ти много, че беше толкова откровен и френдли настроен към нашата аудитория. Приятели, оставям ви да слушате без да дърдоря повече. Приятно слушане и до скоро. Ами Ясен, здравей, официално добре дошъл в подкаста. Здравей, благодаря, че ме покани. Да, благодаря, че прие поканата. Това е първия запис на Зелената стена. О, тя е нова.
Да. До сега записвах на другата страна на черното. Това го бъдисах в събота при няколко дни. Така че ти си първия на зеленото. На свежо. Да, на свежо, да видим какво ще стане. Супер. Вчера записах едно интервю тук, но то беше за един друг клиент, така че обикновено не правя клиентски, ама понякога правя. Така че се втосал го, ама сега в креативен живот това е. Благодаря ти много, че дойде. Ще дам малко още такова, как се казва, история за слушателите и зрителите, че един от малкото въркшопи по видеография, на които съм присъствал, беше организиран от Фотосинтезис и воден от теб. Да, Фотосинтезис и Панасоник го бяха организирали и тогава снимахме с Панасоник камери. Точно така, за първ път тогава снимах с Панасоник камери, между другото. Да. Това беше, точно си говорихме, че малко преди COVID, може би, тъй че се мина време от тогава. Поне, може би 5-6 години може да са минали. Да, да. Тогава аз прохождах, имах може би 1-2 клиента и не знаех много неща. Научих супер много от това въркшоп, така че съм си благодарен. Да, затова исках да те поканя. Беше много полезно, запознах се с интересни хора. Много се радвам, че Фотосинтезис и Панасоник са се взели. Фотосинтезис са много готини. Да. Не подкрепят официално този подкаст, макар че ги бяха проучвал, ако искат да се включат. Сега е момента да знам, че ще гледат, поправят грешката. Да. Така че, страхотно. Ти тогава ни сподели твоята лична история на 2-3, нали? Как си стигнал до сега и как се пошегува преди малко, че си да оригинал фриленсър. Да, това е заради това, че така е, от както съм завършил Витис, си работил само за себе си. Не да. Съм имал, нали, да съм в компания, в офис. И... Но първо си бил първо си правил анимация, нали така? Да, след като даже още докато завършвах анимация, вече почнаха малко по малко проектчета да идват за анимация, за дизайни, защото то все пак е свързано с рисуване, с монтаж, имах такива задачки. И тогава, мисля, че бях трети курс някъде, си направихме фирма с мой приятел. Тогава беше модерно веб дизайна. Да, така. Таман беше, имаше бум, той беше програмист, пък аз рисувах и кръстихме фирмата с криптови графики. И така работихме доста време. В един момент се разделихме, както често се случва. И аз си продължих сам фирмата, като... си бях, нали, само управител, сейлс, дизайн и за програмирането разчитах, нали, вече на партньори, които си имах, нали, в смисъл програмисти, с които си работех на частно, не на заплата да са били при мен. Да, партньори, фриленсери. Да. И в един момент така минаха 10 години. Вау. И беше добре, но почна да се появява WordPress, конкуренция прекалено много, подбиване на цените, нещо, което така и в новия бизнес с видеографията сме близо до нещо подобно. И тогава пък вече много ми писна да седа на компютър по цял ден. Нямаше то, това е работа, която изцяло е компютър. И се увличах по снимането покрай екстремните спортове, защото карам там кайтове, колела, всичко, каквото е интересно за каране. И си правих клипчета и реших, че ми се занимава с правене на клипчета. И то не толкова колкото аз го реших, защото аз си правих клипчета за мене, гледаха ги във V-Box и ги качвах и се обади някой, примерно, аз ми направиш и на мене. И тук примерно един казва, дай да снимаме нещо, ще не имаме камери. Аз викам, нямам камери, нищо, вика, ще не имаме тук и ни камери, да го снимаме, колко му е. Да. И направихме тогава, това беше даже за военната индустрия. Тега ли? Да, един от първите ми клипове с Nanti Sony, тъй големи камерки и така. Но си стана супер проекта и оттам нататък пак така от останалста направих си и сайт и от него идваха поръчки и малко по малко почна да се занимавам с видео, като сега аз съм завършил анимационна режисура, бях при Доньо Донев, там сме учили монтаж и режисура, но за снимане нула. И всичко, което знам за снимането е благодарение на YouTube, на гледане на ютубъри, на обсъждане, с познати и така. Много яка история, човек. Значи... Продължава още, ще видим до кога, какво ще бъде. Да, значи кога се... Ти кажа, че около 10 години си бил в този бранш с веб дизайна. Да.
И после кога свична към... Към видео? По-горе-долу преди от около 10-12 години се занимавам вече с видео. Малко съм зле с датите и така не съм... Да, много... грубо. Но нещо такова, да, станаха 10 години, има със сигурност от както съм почнал да снимам поръчки. Да. То да. Не може да се каже като снимаш поръчки, че снимаш професионално, защото има разлика. Така е. Да, това е хубава дефиниция. Много хора казват, нали, че си професионалист, ако ти плащат... Добре, де. Окей, да. Може някой и така е решил. Някой, да, да. Спорно е, да, със сигурност. То малко зависи и човек как се възприема до един момент и самочувствие. Колко е самокритичен. Точно също така. Нали, толкова пък е много самокритичен, никога няма да се нарече. Да, всичко въпреки... трябва баланс, каквото и да е, в каквото и да се хванеш. Да. Но това е много интересно, защото ето, ти просто си преследвал някакъв такъв твой повик вътрешен, нали? Шпром да снимам. Да, и то се е случило. То и това е... То, тогава, нали, не бяха много така социалните мрежи. Примерно имало е нещо MySpace или нещо, но не е било, нали, както сега. Но всъщност това, което е в основата им, споделянето, то това е... Да. Ти като преживееш нещо, виж нещо интересно, да го покажеш и на другите, за да може, защото, нали, сме такива същества, че, нали, сме емпатични. Смисъл, като някой нещо го виждаш как го преживява, малко или много преживяваш и ти, нали, стига да се канализираш. Да. И това е нещото, нали, което ме е накарало да си показвам филмчета, да ги качвам, да видя реакции, нали, това, което е споделянето всъщност. Да. Това е много интересна тема, защото аз, ето, нали, научих за теб от този workshop, но от тогава си те следвам в социалките и съм супер впечатлен. Ти постоянно качваш неща. Аз, ако някой ми каже, че няма време, предвид твоята натовареност към работа, семейство и... Ей, такова за кеф качване, ще ме извиня. Ами да, често ми го казват и ми го задават като въпрос, къде толкова време, енергия и така нататък, но всъщност това е така малко, нали, една крачка извън матрицата. Когато не ходиш от 9 до 5 на работа, точно, си имаш време за всичко, но, нали, и енергия, защото от 9 до 5 обаче ти след това, като се върнеш вкъщи след задръстването, за какво имаш време, освен нещо да си починеш, да хапнеш и да... Така е. И оттам идва. Не е нещо, което аз, че така чукна на дърво, имам си енергия, нали? Не е да... Но не е нещо, което е някакво свръх, нали, умение. Просто когато не ходиш на работа, имаш време за много неща. Менеджмент на времето. Да, менеджмент на времето. Той е въпрос на нагласа, нали, сега. Аз съм, примерно, постоянно бързам. Да, такъв тип човек. Такъв тип, да, смисъл, че примерно ето като имам дупка между две неща, бързам да вмъкна нещо в нея. Точно. Да. Въпреки, че се опитвам да си отделям и време за себе си, защото пък то трябва да си за психическото здраве и за физическото, трябва да си се отделя време, малко спокойствие, неща, кои удоволствия. Нали? Това е зареждащите моменти. Да, за теб ти сега дойде с колелото, което е кално от Витоша. Да. Да, това е нещо, което успяваш да вмъкнеш за презареждане. Това ми е абсолютно в момента зареждане. Електрическите колела ми отвориха нов хоризонт въобще и нов светоглед. От 2 години ги карам. Преди това съм имал нормални колела, ама там е... Въртиш така повече мъчение, да, по-малко каране, а това просто е нововведенията. Тук си един киборг. В смисъл, това не е ти на колело човек, а вече сте симбиоза между машина и същество био. Биобайк, казваме на нормалните колела. Тези са e-байк. Okay. И просто пожелаваш някъде, отивам към онзи връх и след въртиш малко. Да. Двигателът ти помага и се озоваваш там. Това е много интересен поглед. Наистина, много интересен философски поглед на симбиоза между машина и човек. Ами това, то ние сме си вече киборги, без да са ни вградени. Иначе ето ми часовника ми е... Да. YouTube мога да гледам през него. Абсолютно, да. И да му го диктувам какво да пише на приятелите ми. Да. Така че ние сме си вързани, дори да не са ни вградени в телата. Телефоните с нас нон-стоп. Да. Между другото, вчера се опитвах да продиктувам на часовника си това тъпа история. Да седил на day off, ага, че нещо прегрявам. И той разбра take a dick off.
И сега имам диков за другата седмица. Както да е. Но да, прав си. Скоро ще има и други сигурно начини да включим тези машини. Ами то нашата професия е такава. Смисъл, ние без камерите какво правим? Да. Които са, естествено, че са цифрови и сега къде ще снимаме с лентова камера? О, не, аз човек не мога да си представя да ползвам лентова камера за работа. Това е нещо за удоволствие, за такъв определен изглед на някой обект, ако търсиш, на някой проект, ако да. Търсиш. Нещо такова. Не, че... Ти снимал ли? То си е течение сега с винтич нещата, да. Тия ленти голям. Ти снимаш ли на филм? Не. Да. Не ме влече някак. Не ми е моето. Разбирам. Иначе го уважавам като подход. Така, работил съм с оператори, нали, които са си държали да си снимат на лента. Тага ли? Да. Скоро имаше едно с една Alexa. Скоро миналата година. С Дамянов. Той е така известен. Mm-hmm. И... уважавам го, нали, това е нещо, което е интересно да се снима на лента, но процесът е много по-тежък и много по-труден. Да. Добре, да превъртим малко лентата, защото ти ми спомена сега да скочим, пак ще се върнем на тия размисли, но да скочим от това, където си последвал твой инстинкт и са появили хора, които се кефат на креативното и това, което споделяш. 10 години напред, сега утре заминаваш за Париж да снимаш. А, може ли да говорим да, за да, това? Да, проблем. Няма NDA някакви работи. Отивате да снимате в Париж с новите Sony-та и така нататък. Видеоклип. Ами, да. Така се получи, не е нещо търсено. Просто аз реших, че е време да пробвам и друга система. Отдавна исках Sony. Те имаха скоро една промоция, която успях да хвана и най-накрая да си изграда система, защото нали не си купуваш само един апарат, ами доста работи, карти, обективи и така нататък. Кейджове, работи, картите са много, да. Добре, че имам някакви отпреди да не купувам наново. Колко страна карта, бе, може. И ми много са бързи. Да. Взех го Sony-то и ми се обадиха пък, това ми се случи между другото за втори път, преди време така си купих един дрон Inspire 2, който си е солиден дрон, да, и още на първата седмица излезе за снимане един филм и всъщност го избихме още от първата поръчка. Сега тук в случая няма да стане така, защото Sony-то не е съвсем толкова ефтино, да. Но там имам приятел, с който работим от време на време в чужбина, снимаме разни проекти и той ми се обади, искаш ли да снимаме, така ще идват едни хора, които са българи, искат да снимат в Париж, знае, че аз с гимбали се справям, нали? Да. И вика, но така и така, Sony, защото аз имам там Sony-та, нали? Вика, няма проблем точно. Няма да не имаме, идеално се съвпаднаха нещата и планирахме го, каза се даже, че човека, който продуцента, се познаваме и отпреди, по други проекти. Тоест, продукцията е българска до някаква степен. Да, тя е българска продукция. Там моят приятел, той е българин, но там си работи и така стават. Супер. Така на контакти, връзки. Всичко е контакти. Да. А ти беше снимал и една сватба в чужбина, също супер интересна. А, това може би е на Цеци Красимирова сватбата. Ами не съм сигурен. Имаше една, да, много пишна сватба. Много красива, не барокова, но ренесансова изглеждаше. Да, тя беше в замък, беше голяма работа. Тогава бях част от екип, бяхме трима човека. Аз бях втора камера и гимбал, имаше кран, имаше първа кран. Да, кран. За сватба. Да, до там го закараха. Да. Да, е това е продукция, човек. Тогава, да, тя служени за един много богат американец, който страхотно. Не беше проблем, да. Да, да. Беше си живяване. Имаш ли други такива излизания в чужбина интересни? Ами, да, имам някакви, са ми се случвали интересни такива неща, то аз съм ги позабравял. Примерно, да, най-интересното ми беше, обади ми се един от тук от първите най-добрите дронисти в България и каза, човек, моля ти се, не ми се ходи, мъчат ме, тормозат ме, не искам да ходя никъде, отиди на Малдивите место мене. Ужас. Викам, не. Не ме кари. Забих се много бързо и една седмица бяхме на абсолютно нов остров, бяхме само за нас, затворен, за да го снимаме преди да го стартира. Преди да пуснат комплекса? Да. А, това е интересно. Да, беше страхотно наистина, голямо преживяване. И въобще ми се случвали, миналата година бяхме на Синайската планина в Египет да снимаме.
на такава тематика, която е религиозна, нали, за, за Моисей, за да. Християнството, православното, той има корени. И бяхме на, нали, на местата, които са си описани в Библията и беше, да спахме горе на върха на Синайската планина. Да, да, беше много... То си е духовно такова преживяване. Ами наистина духовно, защото аз нали, сега не съм така типично вярващ, но нали, по друг начин, да, в смисъл, по това си представя. Не съм, е да, не съм така по канона, да кажа. Да, да. Обаче там ни даваха ключа отгоре от навърха и вътре просто в църквичката, която е нали, на върха на Синай, просто беше усетих една по-специална енергия. Да, има нещо. Има, да. Има си ги тия неща, си ги има. Да. Да. И ето това е експириенс, който пак от твоята професия. Да, да, много им идват всякакви приключения и такива. Аз винаги готов нещо за... Да, ти си така настроен. Да, и може би като излъчваш такива желания и те се, те намират. Вярваш ли в това? Аз също понякога го мисля по тази тема. Ами, дори да не го вярвам, то на практика така става при мен. Аз се запалвам по нещо, по принцип такъв характер съм, явно обсесивен нещо малко и се запалва по нещо и много и почвам да си го ползвам, просто защото ми е кеф и то се превръща в работа. С FPV дроновете стана така, да. По същия начин. Сега тук едно ново нещо съм си купил, един лазер, с който искам да се занимавам. Okay, и се обади, пък след като го поръчах, се обади един човек, който, нали... Okay, може да го има ползва. Интерес. Супер. Та го вярвам, това и не само го вярвам, и до тук го виждам, че... Случва се. Ами да, да, то всъщност е логично. Ти взимаш нещо, с което да се забавляваш, хората като го разберат за него, защото аз ги поствам в профила във Фейсбук, примерно. Точно, точно. И някой се обая, видях, че примерно така, може ли, най- измислил се, имаме една идея, нали така почват да разговорите. Да, да кажеш колко е струва. Да. Да. Да, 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 да. Аз съм много се радвам, че си споделяш така откровено и мислиш по този начин, защото то е някакво такова. Аз ето тази снимка за теб е от Занзибар, нали? Тя стана такова през по време на COVID, понеже си поствах. Аз си работих с тази агенция Rhapsody Travel. Аз още работя с тях. Да. Благодаря на това, че се показвах, стана ела с нас, нали? Нищо повече. Ами да, то това е привличането. Ти за да привлечеш нещо, пък трябва да го манифестираш като желание, като да, нагласа. Да. Защото това е интересно, нали? Как човек от просто експеримент стига, нали? До... Защото ти снимаш и филмови продукции. Участвам в филмови с дронове, често някой път с кадри, някакви по-специални ми възлагат. Да. Да. Нещо като втори оператор, иначе така работя по чужди продукции. Сега завършихме и си завърших моите части по един американски филм, там бях FPV, да, голямо и под различни роли. Супер, като излезеш сърнеш, там сигурно имаш NDA вече. Ами да, май да. Да ги следа, сигурно. Сигурно. Ти беше казал, че по азиатски продукции май работеше с някакви мотори или какво беше тогава при няколко години? Ами един японски филм снимахме, да. Даже то беше и филм, и сериал, но едновременно снимаха тук в България. Да, едновременно. Да, правихме кадри и за сериала, и за филма. Много интересно така. Някакво беше дистопично и затова тук нали сме добра дестинация ние за такива филмови продукти. Да, да, те обичат. Скремиковци, особено за азиатците, но им харесва всякъс. Да. Добре, това е... Аз на всичко казвам много интересно, сигурно. Пак ще ме почнат в коментарите, но, но наистина е много интересно и сега интересното е другото. Това са години опит, очевидно си постигнал високо ниво, очевидно част от рецептата е прави нещата обсебено и стани добър и хората ще потърсят. Даже аз с FPV-тите си спомням, имах един маршрут през парка по едно време, аз те виждах почти всеки ден с FPV-то там. Не да. Ами аз продължавам да си карам почти всеки ден. С тия малките колички, което е толкова зарибено, но идва един момент, в който дори зачеркнахме малко по-рано. Ти си избрал за себе си да си one man company и фриленсър. Да. The original фриленсър все още. каква е твоята философия тук? Имал си партньор? Пробвал ли си да го развиеш към агенция този бизнес и да обхванеш по-големи проекти, въпреки че тия, по които работиш, са доста големи?
Да, ами предпочитам да не нося отговорност за хора, които са ми на заплата, които са ми служители. Да. И защото ще се превърна в менеджер. Значи аз трябва да имам, нали, такива познати колеги и така нататък. Аз искам да съм си на терен, аз обичам да си снимам, дори когато ходя на почивка, пак си снимам, въпреки че, нали, за себе си. Да. И не искам да нося тази отговорност. Имах такива, нали, общо поручвах дали да го направя това нещо, още с веб дизайна и така нататък. Но като видях как са преходни тия, за съжаление, тези занимания, бизнесите, те си имат живот. Почва и умира. И това като сложим, и това, че не искам да съм менеджер, и те нещата кунат до това, да си разчиташ на себе си. Аз и не имам, когато някой ми трябва, имам си близки, нали, партньори, с които си работя също, фрилансери, подкрепяме се. Особено пък с дроновете, там сме, да, много задружни. Така. Малко сме, нали, той има много дронове, но тези, които работим на по-ниво професионално, си се подкрепяме, винаги си помагаме, услужваме си и с хора, и с техника. И това е една свобода, ти дава допълнителна, че никой не зависи от тебе, че си сам, че нещо, ако стане, нали, ти можеш, ето както е COVID-а, нямам, нали, за кой да се грижа, освен за себе си и за семейството. Това ми е допълнително. Че... Ами да, това е редуциране на стреса, да, защото в нашата работа основно се плаща с стреси, с отговорности, които пък рефлектират и върху здравето, ментално и физическо. Така че трябва да се внимава с това какви проекти, какви отговорности поемаш. То си и до човек, нали, разбира се. Всеки трябва да си го прецени. Има си хора, които са си менеджери по душа. Да. Има хора, които не искат да се занимават с отговорности, искат да си ходят от еди колко си до колко си, завива си винчето, става 5 часа, чао и това е. Аз съм нон-стоп, нямам работно време. Звънат ми 2 часа. Обсъждаме в 12:30. Вечерта. Да. Да. И така. Това също е личен избор. Личен избор. Аз съм си го направил съвсем, съвсем осъзнато. Да. Да. Тук има няколко интересни въпроса. Първият е това, което казваш с менеджерстването и всъщност вършенето на истинския занаят. Нали? Mm-hmm. Това, което ти взима растежа, е да си бачкаш работата, която обичаш. Mm-hmm. Целта не е да не работиш, целта е да работиш. Ами просто са различни професии. Т.е. затова, нали, в една голяма структура си има там CEO-та, менеджери и така нататък, да, но губи се форма. Ти като станеш от оператор-менеджер, да, и минат една-две години, изпуснеш тенденциите, новите неща, какво става и... Изпуснеш апдейтите, да, изпуснеш новите профили. И вече не си, това, не си оператор. Точно така е, човек. Сега това може, ако си добър менеджер, може ти донесе допълнително пари, ако това ти е целта, нали. Да. За мен моята цел е баланса. Да си, да, имам всичко. Да си имам свободното време, да си имам свободата, да си имам работата, отговорността, да, в определени дози. Общото във всяко нещо си търса баланс. Има една книга, A Company of One, се казва, Пол Джарвис е автора. Не съм е чел. Да, не ти трябва, защото всичко, което ти го каза и си достигнал до него, то пич го обяснява, но разбира се, защото особено и в щатите, и в тия среди, всичко е растеж до дупка и аз мисля, че няма нужда. Въпреки че сега за себе си съм поел малко в тази посока с менеджерството. Е, успех. Да. Ще видим. Просто не за... Аз осъзнах колко е трики, особено от това, дето си мислиш, че и парите ще са повече, примерно, или пък отговорностите, или не знам си какво. Нищо общо. Просто виждам, че пък ме кефи да имам някаква визия и да работя с хора, които да я създаваме заедно. Ще се видим какво ще стане. Начален стадий. Но да. И не съм добър оператор. Това е истина. Това е другата истина. Да се окажа. Просто съм генералист, човек. Но това е другото, е много важно. Защото няма нужда. Важното е да правим каквото ни харесва. Но има един друг проблем, който се появява при
при тази работа, който аз съм срещал и продължавам да срещам, и всички стръгълваме с това, и то е предвидимост на проектите. Как се справяш ти с това нещо? Стигнал ли си, може би човек стига понякога до момента, ако е много добър за наечия, в който има свръх търсене и свръх високи цени. Има такива примери с фотографии, дето, нали, ако цената за сватба е, да кажем, 2000, те си чарджат по 4000 евро. И не му е зор да снимам много сватби тази година. Грубо говоря, ориентировачно, не казвам конкретни цени. Да, ами при мен, за съжаление, аз не мога много да си избирам проектите. Мога, нали, да избера някой, който примерно няма достатъчно бюджет, пък ще хвърля много усилия или нещо такова. Но в общи линии не да ги връщам или пък да има прекалено много наплив и аз да ги вече, нали, да вземам някаква полза. Да. Така че, освен това, в нашия занаят в момента, той си е занаят до някъде, има много конкуренция. Просто вече за 5000 лева може да си направиш една видеосистема и да почнеш да снимаш или си купиш дрон за 1000 лева. И... Те не са малко, ама реално ще е добра система и ще действаш. Да, все пак може да се береш от Тоня, нещо да се организираш и да си... Да, защото така. Преди това, нали, вече преди 10 години вече беше друго. Примерно Марк там 2, 5D и не знам какво си трябваха солидни пари да се събера за това нещо. Аз не мога, нали, да застана на такова, на такава позиция, че примерно си сложа някакви супер високи цени и вече да разчитам на малко проекти. И си работя както всички останали. Смисъл, сортирам си проектите, но в общи линии нямам повече, отколкото... Имаш ли някакъв... Ти каза, че някои хора ги връщат, защото нямат... Може би няма добра представа и не знаят, че за този бюджет всъщност работата ще е твърде голяма и не може да покрие. Ами това беше повече, докато сайта ми още беше така доста силен, тогава получавах прекалено много запитвания. Даже не можех да отговарям, нали, на всички. Вау. И тогава се е случвало това нещо и да прехвърлям на директно имейли на мои партньори и така нататък. И затова всъщност изпрях да го поддържам и го позанамарих съвсем съзнателно, защото ми остават по-качествените клиенти, които са от уста на уста, които знаят какво мога да очаквам, това защото е вече някой ги е брифнал, нали, преди това. Знаят, показва им нещо, което съм направил за тях и горе-долу им казал какъв диапазон са ми цените. Да. И всъщност тогава имам по-голямо КПД на самата комуникация, повече коефициент полезен, защото иначе ти пишеш имейли, обясняваш. Аз нямам готови оферти до сега. Нямам готова оферта. В смисъл, пращам си според запитването, специално за тях, специални примери за случая. Е, това е. И така, защото много са различни, защото примерно като казвам, нали, че някой нямат бюджет на мен, аз предпочитам да снимам. Често снимам някои, които са такива социално значими, без пари, нещо. Да, ти си го написал и на сайта си даже. Да, аз това ме интересува, нали, да си използвам уменията и техниката за нещо, което е полезно за обществото. Това е, според мен, нали, някакъв повик такъв, който... Да. И предпочитам да го направя без пари, нали, отколкото да обяснявам, че това всъщност тази техника, която ще донесат там, струва 40 000 лева. Нали? Да. Бла-бла-бла. Ама да, ама сега тук за 500 лева, нали, този сорт неща. Да. И така, че от безплатното вече си съм, според мен, моите цени са някакви средни. Така, си работя на тях, защото пък съм сам, нали, това вече, когато извикаш цял отбор. Да. Той всички имат нужда там от да са наклона. Всеки има нужда от нещо, някой трябва да project менеджва нещата. И все пак това са различни типове снимане. Когато изявиш тял екип и дойдат с камионите, едно, те могат да направят 10 кадъра този ден, ама, нали, те ще са рекламни кадри. Да, примерно. Въпреки че тук идва това интересно нещо, което спомена малко и по-рано. Първо, че техниките са все по-достъпни, все по-малки, все по-леки, не ти трябва камион. Да. За някои неща особено. За някои носиш камиона, за да си оправдаеш сумата, по принцип. Има го това, има и спекулативен момент в тия неща, но да, това е взаимно съгласие. Което казва, че понеже това се случва, всеки много наплив има на хора. Ето, аз съм пример, нали, контент креатор, дошъл от друго място и така нататък. Просто следва ви той повика си, нали, просто всеки. Не всеки втори, но има, вече има голямо предлагане на тия услуги на пазара.
Мислиш, може би има и подбиване на цени. Какви са твоите наблюдения? Има със сигурност. Сега има, преди два дни излезе във Фейсбук, предлагам безплатна видеообработка. Един пост, който много така разбуни. Ти да не си в групата за фриленсери. Ами, той излезе на няколко места, да, и там съм. И аз съм махнал. Те ма махнаха ме. Ами аз до сега оттам нямам нито една поръчка. Един проект имам, човек. Извинявам се, че те прекъснах. Бях направил един пост с Reel. Бях направил 950 клика към сайта си от този пост. Те са се колеги. Сигурно. И дойдоха 3-4 запитвания. От тия 950 клика, което е пак добре. Всичките бяха тотално, ама тотално неадекватни. И снимах едно видео. Е така, то беше тогава за 400 лева, както и да е. Окей, ама това ми е единственото нещо и понеже, защото беше адекватен човек и се съгласих там да направим нещо късо. Ами, то и аз не съм поствал там, просто ми тагват ме от време на време. Да. Да, и, но... Безплатна видеообработка. Безплатна видеообработка, да. Или пък, примерно, това с дроновете го имаме. Снимам с дрон за 50 лева. О, добре, това е истина ли с тия 50 лева с дрон? Ами, сега аз не им се ядосвам на тези хора, защото такива са времената, такава обстановката и нашата задача не е да се противопоставяме на течението, ами да видим коя подходящата лодка, с която да се пуснем по него. Много добре казвам. Супер. Защото на времето ние си правихме дроновете сами, конструкции и така нататък, и изведнъж се появиха диджайските фантомчета, беличките. Да. И всичките ние, дето се мъчихме да настройваме и да правим чудеса, отиваш в магазина, купуваш си дрона и край. И тогава бяхме с мой партньор, той беше пилот, пък аз оператор на дрона. И той вика... Тия, нали, опитва се да им падне рейтинга, нали, с всякакви средства. Викам, вместо да се бориме срещу това, дай си купиме по един фантом и да го предлагаме и ние да ги наразучиме и така нататък. И от тогава съм си с DJI-ските, спряхме да ги правим. Отживя това нещо с правените дронове и така. И с видеографията и с другите неща е така. Ето сега в момента виждаш как клипчета, такива по 5 минути, всичко е рилчета, бързи, вертикални. Да, и вертикално. Всички и сега няма да се... Или, примерно, много от тези проекти могат да се правят с телефон. Сам ние не... Какво да кажем? Ама аз снимам само с Sony FX6, само с Alexa. Няма отиваш с телефона и... Да видим толкова ли па лесно да се снима с телефон. Да, ти снимал ли си с телефон? Ми снимал съм, да. Снимам с камерите, примерно събития, клиентите викат, трябва да пуснем някакво стори или нещо. Вада телефона, правя транзишъни, там слагам видеолип, нещо да е по... Така и го давам и след малко заминава за социалните медии. Да. Какво да кажа? Не, аз това не го правя. Търси се и работи. И ми... Но ти оказа много добре. Ти го каза много добре. Въпросът е, кое ще е ценното следващия момент, нали? Защото всеки има телефон и може да снима. Всеки има молив, ама нарисува и портрет. Именно. Да, сега, може би с портрета и молива е още learning curve, нали? По-трудно, но все пак. Пак е инструмент и е различно. Те... Сега, нашата, както си говорихме, си е симбиоза нашата професия. Има и случаи, в които те търсят заради... Аз затова съм си за Sony, защото някой път те търсят заради техниката. Точно. Примерно екипи, всичките снимат с Sony и сега не ме викат, защото аз съм само Panasonic или само Blackmagic. Но е добър, ама няма Sony. Еми няма Sony, да. Трябва да си едно. Да. И... Да. Нали, в такъв случай да, но все пак водещето е умението, светогледът и другото, което е много важно е комуникацията, как се разбираш с хората, с които работиш, защото ако си труден характер, най-добрия, обаче трябва му се молиме да стане, да дойде. Точно. Следващия. Да. Има такива, не знам и аз как успяват, но... Това е такава отговорност към професията. В смисъл не можеш да закъсняваш за срещи, да не се явяваш, несериозност да проявяваш към професията и занаята си. Да, абсолютно. Не може. Така че да, то си е комплексно и си зависи на какво ще разчиташ, защото някой път пък се случва, взимаш някаква техника и тя ти отваря вратите, защото я имаш, което е много, все по-трудно, нали? Да. И трябва да е много голям бюджет, за да не могат другите да си го купат. Да. Но
Това остава малко само за филмови продукции големи и то даже не е големи. Може би. А, кое е за... За техника, която ти отваря врати и така нататък. Ами... С FPV-то така се стана. Да, FPV-то е много добър пример. Да. Направих си няколко дрончета, снимам си. За мен хода си, между другото, някъде към 2 години ми отне да имам някакво клипче, което да става за гледане, нали, от обективна гледна точка. Той не, че да. Сам си се радваш на клипчета да, там. Да, да, да. И след това, като почнаха да се получават нещата, започнаха да се обаждат хора и това пък ми отвори други неща. Ето, че... То имаше една много яка реклама на Фантастико. Ти да. Я беше снимал, нали? Да, тази реклама беше много странно за нея, защото, нали, говорим си с продуцентската компания, тя да снимаме тук едно клипче, то ще е такова, нали, няма проблем. Отиваме на сета, изведнъж гледам 90 човека, еди колко си камиона, аз нямах идея, че става въпрос за истинска продукция. Той имаш цяла хореография там от хора. Да, известни личности, осветление, всичко. Как успяхте да нагласите толкова добре синхронизирано да стане всичко, човек? Би ли разказал? Ами да, то това си е процес, който е режисурата в тези неща. Да. И просто предварително правиме пътя, по който трябва да мине, какви са точките интересните, нагодяваме го така, че да се получи, защото не всичко е възможно, естествено. Да. И въпрос е на режисура. Просто тук ще минеме така, ти че станеш, нали, да. Командата и така. Предполагам, че има радиостанции, мегафони и така да, нататък, защото тайминга е много тегав там. Тайминга е такъв, но там се разчита на това, че дрона е константата, той си върви по едно да. И също и вече гледаме да направим перфектния дубъл, в който, нали, всичко абсолютно наред. Защото имаше примерно куче, което за един път шавне. Колко дубъла правихте? Ами тогава сме направили примерно 15 дубъла. Те бяха да. И 2 клипа, дайте да. За това. И то не е ваншот, ама... Ваншот. Ваншот. Е, цялото е ваншот, да. Е, това е... 30 вече. Секунди е ваншот. Да. И аз също много разчитат и другите на това, че, нали, колаборираме с режисьора. В смисъл, аз примерно дам някакви идеи, бе, да, от тук мога да мина, искаш да мина така, предлагам му някакви неща. Там го бях измислил накрая, той свършва с дрона, минава през чека на касата, нали, през лазера. Да. И такива, в смисъл, винаги това е, нали, другото отношение, в смисъл, като ще преме нещо заедно, даваме макс всичките, никой не се скатава да кажеш, ами добре, няма миналата. Ами когато майндсетът е такъв, да. Да, да. Не винаги е такъв. Но ето това е интересен пример, където ти сътрудничи с компания, която те да. Са Production House, продуцентска къща. Значи те са клиент, рекламна агенция, продуцентска къща и вече подизпълнителите. Да, ти си там, нас? Защото си специалист в това нещо. Да. Да. Някой от продуцентите може би е добър генералист, за това е станал продуцент. Всеки си има... Обаче се едва нещо ново, човек, според мен в целия този бизнес. Mm-hmm. Клиент, креатив, продъкшън, специалист. Креатив и продъкшън почват да се сливат и в момента и креатив и продъкшън и специалист, зависи от проектите, почват да стават едно нещо. Еми, това аз имам такива комплексни точно от началото. Комплексните ни проекти, които са за крайен продукт, за да направиш клипче, там сме си... Няма рекламни агенции. Много често си работя с самия клиент. Примерно снимам сега за едни заводи, които са за опаковки. Те са си клиентите, те си казват какво искат, те са си подготвили идеята, развиваме заедно сценариите. Да. След това правим по него, нали, снимачния план, кое след кое да снимаме. Аз съм си DOP, доколкото може да си DOP, нали, да си реда лампите и да си правя, да си избирам техниката. И аз си карам дроновете и след това съм си монтажиста. И в сайта ми това го пише, че няма да ви прехвърляме от отдел на отдел и от отговорник на отговорника. Всичко сме, каквото сме си се разбрали, сме един срещу друг. И аз съм отговорник. Да. Да, реално, в този случай, който ти даде за пример, ти си всичко това. И аз също съм всичко това много често за клиентите, или понякога сме 2, 3 и 4 може да сме, но пак те виждат мен като всичко това и
нали, Mad Stories. No. И мисля, че това е бъдещето, човек. Мисля, че ще изчезнат тия някои от големите компании. Ти какво мислиш? Ами не, не, не смятам. Значи има си място за всяко нещо. Има си клиенти, които за тях е важно, дори резултата да е много близък. Да кажем, че ако си поръчате една рекламка, ти ще снимаш някъде на 85% от това, да, което ще направят B2Y или някой си. Примерно, да кажем теоретично. Благодаря. Но на тях им трябва тия 15%, за да покажат, че, защото те си правят мейкинги, те си имат отчети пред бордове и трябва да покажат, че са влезли с пълна сила и са направили каквото трябва, каквото може, с максимум бюджет. Имат конфесия. Да. Сега, примерно, това, което ще снимам в Париж, тя не ми е много висока тарифата, но е пък, нали, отивам да си тествам Сонито в Париж, ще направим хубав клип за много талантлива изпълнителка. Така че страхотно. Не е нужно, нали, бих съгласен съм да го направя, но не на пълната цена. Това се случва, когато си инвестиран и обичаш занаята. Ако си продуцент, това няма го направиш. Еми е, това е малко разликата между сега добре ли е за компанията и ние ще загубиме тук 16 000 лева или, нали, в случая аз, на мен ми се тества Сонито в Париж. Точно, ти го правиш за кефа си. И малко, нали, парите остават. Сега не са ваше второстепенно, ама да кажем наравно. Да. И това, това ни прави пълноценен живота в крайна сметка. И ми, да, това е удоволствието. Сега, нали, казват, че това е най-големия късмет да си работиш хобито, което като стане работа. Ти какво мислиш по въпроса? Еми, за мен важи. Но това е защото снимам много разнообразни неща. Да, ако снимах едно и също монотонно, нямаше да е така. Тоест, ти това си избрал за себе си, снимаш FPV, снимаш друг дрон, снимаш сватба, снимаш музикален клип, снимаш корпоративно видео. Всичко, което някой се обади, ако измисли нещо още по-шантово, още по-добре някъде. Аз ходя и по разни планини с панти, се катериме. Да, ти си екстремен. Снегове, да. И това също ти отваря врати за клиенти, човек. За да си видеограф на атлети, например, ти трябва да си половин атлет, за да мога да ги догонваш там. Да кажем. Имам колеги, които работят само в една сфера, да кажем само спорт или снимат само събития и не е много весело, честно казвам. Да. Аз се справям, нали, за нивото си и за професията си, главно заради това, че много широк спектър имам. Иначе, ако правих само едно или две от нещата, които правя, ай, нямаше да станат много нещата. Примерно, ако съм само с дрон, да. Трудно. Да. Мислиш ли, че ако пазара, примерно, беше, да кажем, в Щатите и там имаш много по-голям пазар, хората много обичат да сравняват и да кажат, че България е малък пазар, но там, примерно, можеш да си много-много тесен специалист, само дрон. Със сигурност. Смисъл, аз виждам, там имам и приятели и колеги, виждам какво става. И то не само в Щатите, и в Европа, и по други държави. И нашите цени, ние скоро тук извадихме някакъв калкулатор, в който си въвеждаш. Беше за дрон конкретно. Въвежда си техниката, всичко там, така нататък, рискове. Значи за дроновете работиме на 50%. Това става въпрос за високото ниво, дето са кино и реклами. Да. На 50% от чужбина работим, пък сметките не са ни много по... Точно. Така че... И... Трудно е. Като заплащане сме, да. А пък дори за FPV-то бяхме и по-малко от половината. Между една трета и една четвърта. А пък нивото е супер добро. А да кажеш, че нещо много по... Няма човек. Голяма разлика, смисъл, ние пак си имаме опит, пак имаме топ техниката, която е в момента. Точно. И вече... Това е интересно. Аз малко крайно се изказах тук, че изчезнат тия компании. Няма да изчезнат, нали, виждаме тук, че говорим особено за продукции, да кажем, които са 200-300 хиляди и нагоре, и говорим примерно Ни Бояна и така нататък, но там все по-малко клиенти си го позволяват, инвестират, имат такива бюджети и там си плащаш повече за тая репутация. Ти не можеш да си позволиш да нямаш топ продукция на Мазан. Да, и сега, ако фанем, зависи от самата концепцията на рекламата, но всички сме виждали, нали, неща, които могат да се постигнат с едно апаратче, така са на почти като... На ръба са. Да, смисъл, че в момента осветление диодно,
Не е много скъпо, не е някакъв проблем. Абе, някои ми струват малко излишно скъпи, ама да, пак като цяло... Е, има си всичко, там, което е видео, да. Си е леко надуто, дори да ли вътре за да. Един чип и една батерия. Именно. Що ме за видео, видео е, да. Но пак погледната в общата картина, нещата са да. Много, много евтини и все по-евтини. Право си. А те отвориха много класове, като почнем, просто работата има много нива и класове, като почнем от снимките с телефони и стигнем до аритата и камионите, има да. Много по средата... Много различни сегменти. Да. Има го и другото. Някои така брандове, които... Защото аз това, което виждам и мисля, че все повече бизнеси осъзнават, е, че те имат нужда от редовно съдържание, а не спорадични рекламни клипове и този голям бюджет могат да разпределят на месеци. И да си имат. И сега okay. някои хора са го осъзнали, имат си сабскрипшени към компании или си имат такива фриленсери, малки агенции, с които работят, или вече си наемат, достатъчно рентабилно е да си наемат. Има много обяви вече за монтажисти, видеографи, контент креатори, които трябва да са многопластови. И ето, както ти каза, някой избира да работи с теб, пък той вътре си има цял креатив екип, има си визия, има си монтажист даже понякога. Имам сега ни клиенти, които те си снимат сами рилчетата с телефони за продуктите и така нататък, ама ме викат за някакви по-сериозни рекламки, като да. Имат, като са с ясното съзнание, че хвърлят примерно един такъв проект, струва между 2 и 5 хиляди лева, нали нещо да снимаш по да. Такова и знаят, че то ще изтече за един ден. В смисъл, колко това... ще го ползват. Да. Айде, ще го ползват на още едно-две места, да. Ще вземат някой кът от него, нали нещо да си направят, но то е еднократно. Да, може да се репърпасне, както се казва, може да извадят да. Кратки неща, да ползват реклами. Ако го измислят така, че сезонно до година мога да ползват пак. Или... Но това е за някой случай, за някакъв нов извиждане, някакъв нов продукт. Иначе на тях им върви повече. Дори да ме извикат мен, да снимем един ден само рилчета, отделни, нали? Примерно да си натрупат да. На една база от файлове, да. С която после да си изгубяват. Е, да, има ако им дадеш, капкът, това, онова. Кепкът, пръска. Даже аз го сложих скоро да го ползвам. Ами аз се повече на телефона си монтирам. На компютъра слоях кепка. А на компютъра пък съвсем. И супер. Безплатно. Има и AI вътре. Дори хваща и кепшените тук там на български гордо остава. Като да. Сложиш руски. Да, това е нещо, което и аз предлагам. Между другото, снимаме два дни и после вадим маса продукция да скачват хората в TikTok. И то не сме сетили само аз и ти, нали? И стоп кадри вадиш или снимки отделно и така. Смисъл, това са ниши. Те се отварят, които стават все по-големи и по-големи. Въпросът да. Е така да се ориентираш кое, какво се отваря, просто, да можеш малко. Да, трябва да гледаш на къде се движиш, защото трябва да се адаптираме. Ние ако си седиш да си снимаш по един и същи начин, едно и също, със сигурност ще ти умре да, работата. Да, да, със сигурност. И сега вече, нали, то сега ние сме в постоянно тая променяща вълна. Съответно, както каза и ти по-рано, хората малко се объркват, подбиват се цени, докато се установи някакъв пазар. И ми става, има и момент на хаос, да. Но нали, докато едната част е хаотична, другата се намества, както сега примерно с Сора, изкуствени интелекти. Аз съм вече точно в момента, още утре трябва да завършим един проект, в който клиентите търсиха глас, да. Актьорски глас, предлагах им така, така и се избраха. И това е, направиха да. Компромис някои ударения. Да. Но си избраха AI. Първо, че ми излезе и доста по-ефтино и контрола и... Абсолютно. И сега няма как да се бориме срещу това. Не. По-скоро трябва да на следващия клиент трябва да мога да му го предложа. Директно. Особено ако е на английски... За английски, да. Въпрос е аз да го ползвам това, за да мога да си разширя услугата и... А не те да кажат, ние си намерихме AI, ти шо ни кажа, че има или... Да, така е. Моята работа трябва е да им предложа варианти. Да. И да ползвам каквото може. Кофти е сега за хората, които работят това и са voice-over артисти, да кажем. Но
това е ситуацията. Ами той, те не знаят, то кой пък знае, нали, какво ще стане, защото да. В един момент може да се окаже, че тяхното е много бутиково и е нещо, което... Именно, то може да стане защото фенси. Защото един... Това го водихме с клиентите ми, то е такъв спорт, който... В смисъл сега за две изречения, нали, еди да. Колко си пари. Ими човека 15 години, това го съвършенства, тоя глас и да може да го каже така, че ти като да те пренесе в някакво чувство. Именно, нали, не? Именно. И сега, твой си е проблем дали го оценяваш или не. Ами да, аз даже имах тук в подкаста Voice Coach, Иван Головацки се казва, и аз скоро си платих за сесия с него. Не че си правя всичките неща, които говорихме, но открих много интересни неща за себе си и гласа си дори. Но човека е супер про, нали? Мога да прави чудеса с гласа си. Сега, той ще може да ги прави. Ама все още не е толкова добър. Да. То знаеш, кое е плашещото, че... То не е плашещо, просто те стряска, като го видиш в първи момент. Скоро гледах пример с AI, с Дрейк. Дрейк казва някакво изречение на английски, спира и после оказва същото на испански, на там португалски, френски, на китайски, всякакви езици, с неговото си изражение, с неговия си глас, просто AI го хваща гласа му и, прави, и го прави на друг език. И това е брутално. И ми е тук и разликата в нагласата и аз твърда, че вместо да се оплаши и си викаш леле, край, отиде, да. Викаш, това е интересно, къде мога го ползваме, това мога ми отвори нови възможности. Иначе другото е... Иначе да, си иначе обречен. Си оставаш миналото. Да. И адаптивност много е... Това е да се... Рано да се светкаш на нишите. Да, както ти си казал, давай да взема фантома. И то ето няколко да се включваме по-късно. Докато е рано, да. Сега гледай какво става. Хората се взимат мини четворката, то даже има и... 4K всичко снима. Да, има и... То не е D-Lock, ами има и DC не става ли нещо такова. M-Lock ли, какво има там? Да, нещо, което се... По-малки, да. Може малко да го промениш като цвят и е перфектно. Стига да имаш виждането и да знаеш какво става. Малко е плашещо, защото все пак управляваш малка летателна машина. Хората не осъзнават това. И като почнат да дават на децата си дронове, не знам ти твоите... С дроновете, значи много голяма част от дроновете са за еднократна употреба. Те ги купуват и ги веднага заминават към сервиза. Да се вземеш мини 4 за еднократна... Мини 4, да. То, в случая този дрон е много готин, защото е по 250 грама и застраховката му е 200 лева за 2 години или нещо такова. Точно, и летиш много... Това го пропуснах, да, прав си. Много така свободно. Да. Не е да. Като с някой тежък дрон. Да. Но хората си ги купуват тия работи и почват да си ги използват на различно ниво. Да. От любителското, дето си отишъл на крит да си снимаш почивката, до същата машинка, дето няма D-Lock, да направиш хубав, приятен за гледане клип, просто часове труд, умения и усет за красивото, което си възпитал с години работи. Да, хората казват, нали, имаш око за тия работи. Ти какво мислиш относно това с имаш око за тия работи, имаш усет, имаш талант? Ами, със сигурност, да. Аз мисля, че е така. Това ми е винаги предизвикателство, като отида някъде, аз си намеря интересите, гледни точки, да открия нещо интересно, да видя нещо, което не се вижда веднага на пръв поглед, да си го акцентирам, да си го направя. Имам, примерно сега продължавам, тук снимам колчетата за паркиране, дето са и София. Имах една такава галерика, която беше доста успешна като реакция, нали, от хората. И сега пак си снимам. Това всеки ги вижда тия колчета, ама нали, на кой ще му направи впечатление. Аз имам една идея, после ще ти я кажа в камера, между другото ще ти кажа нещо. Но това най-ш много интересно с тия колчета, защото това е тематична работа фотографска, като вече тема. Това е много интересно. При фотографията, нали, избираш си тема и ето ти си избрал за себе си, понеже ти е краста, а не ти е само да го прави за клиентите. И той е добавил някаква социална стойност вече това нещо. Да. Това е нещо, което си откриваш. И мен ми е интересно, всъщност процеса най-ми е интересно, то е да си вкарам ума в някаква рамка. Защото когато имаш пълна свобода, тогава е много трудно да си избереш пътя и така нататък. Но когато имаш някаква рамка, това са правилата на някаква игра. И вече колко си комбинативен, колко как ще намериш начина да играеш тази игра. И малко по малко умът ти почва да свиква да ги гледа така
по този ъгъл да работи в тази система. Да. И това ми е интересно много като процес. Въобще в такива проекти, които са, нали, страстни проекти, които са по страст. Да. Да. Аз си го спомням, това е на въркшопа, защото между другото на този въркшоп за първ път хванах такъв рик, който е за Рамо. Аха, да. Да, беше много интересно. Тя, нали, беше с Panasonic, ама все пак... Беше, това ни беше кинорига, защото беше със светъл обектив на 1.2. Точно, точно. Беше, мисля, че без стабилизацията на него и така, да. Това си е вече, нали, с фокус отстрани. Много яко беше, за първ път хващах и да въртя фокус тогава и на такова голямо. И си спомням, защото ти ни беше дал кинорик, гимбал, няколко от ръка, различни неща, може би статив също имаше, не помня. Беше интересно, всеки сменяше ролите, имаше задача и всеки път казваше, търсете, ти не мога да научиш хората е сега на един въркшоп да правят композиции, да мислят, нали, или пък да тракват или каквото иде, но поне това казваше някаква по-интересна гледна точка. Това е основното правило при видеографията. Това, което хората го виждат от очите си, могат да си го снимат с телефона и така, като си го сложат, значи това... Да, basic. Трябва да е нещо, да се случва невероятно в кадъра, нали, съдържанието е тогава. Точно. Но иначе винаги интересна гледна точка, светлина, форма, композиция. Търсиш нещо, което е заинтригуващо. Не можеш да си позволиш да е битово и нормално. Битово. Това е. Примерно, ако си много висок, винаги като ме снима някой човек, който е много висок, аз не си, че съм нисък, ами той като е още по-висок и той се ме снима отгоре, май. Аз съм като дюче. Викам, не, свали. Примерно, викам, чай те научи да си видеограф. да, тогава беше много готино това и гледна точка, забравих си другата мисъл, за социалните проекти. Защото е много интересно, като хем го работиш, хем ти е хоби. Как подхождаш тук? Аз гледам, че ето това е тема, което си избрал. Залагаш ли си винаги теми или просто разчиташ на спонтанност? Много от нещата са просто неща, които ме чувъркат. Да. Аз си следа там за политически обстановки и така нататък. Откакто имам дрон и видях, че на един протест излъгаха, че има 200 човека, пък аз видях, че не са 200. Да. И от тогава почнах да ги снимам с дрон и техниката, всъщност, която съм си я купил за работа главно, я ползвам и за нещо, което може да е обществено полезно. И вече свикнах, тогава те свикнаха и хората, които ходят на протести, да има дрони, да може да се види колко реално хора са били там. И това са неща, които са ме чувъркали. Смисъл, просто нещо не ми дава мира. Това трябва да го разуча, да го направя. Да. И тогава и се хващам. Това, ако повече хора така мислиха, човек като тебе, нали, имам си това сечиво на труда, имам тая работа, дай да видя как може нещо да допринеса за обществото. То даже не е и толкова така, в смисъл, нали, не е дай да измисля нещо да помагам, ами да. По-скоро ми е жал, че ми седат в шкафа в някакви неща, които всъщност могат нещо да бутнат малко тук държавичката и нещо маленько така да. Ами да, аз си го спомням този пост с протеста лично твоя и беше много адекватен на място тогава и го споделях. Да, и даже искам ти кажа, че до някъде се вдъхнових, защото аз лично не съм чак толкова активен, въпреки че съм по-активен и по-добър гражданин от много от тия, тръбят, нали, патриотите. Но пък ходих с колилото. Ходих и аз с шосейката и пусках някакви лайфове. Обикалях, защото с колелото беше много лесно да минеш пред протеста, като манифестират и зад него, през някоя уличка и да хванеш цялото нещо и просто за моите приятели там във Фейсбук. Еми това виждам, е, ти имаш колелото, на момента си имаш техниката и сега какво... Да. Какво ме спира? А и реално можеш да допринесеш нещо. После да кажем, като излезат от това събитие на другите снимките, те ще са се от тълпата, са някакви такова. А, така, да. А пък ти си в някаква ситуация, в такова, ето вижда се колко много хора има, примерно. Ако да. Това е целта, сега да. Правиш го. Да, те ходят и други хора, нали, из дронове и снимат. Някои пък търсят популярност. Аз си спомням, като събаряха тази сграда, какво беше? О, до родина, да, там до Плиска беше страшно. Аз тогава не отидох, защото нямаше смисъл това. Нали? Беше, да. Аз, между другото, да ти разкажа защо отидох. имах, точно си бях купил, не точно, но имах си дрон вече.
И първи момент си казвам, е много интересно. После осъзнавам, че всичките хора с дронове ще са там. Да. Викам, аз взема се блъсна с някой с дрон, къвто съм и аз един предпазлив, имам пет катастрофи с дрон, поне. Ще взема да направя някоя беля, няма да хода. И ми звъни един приятел, който също е бил тук, както и да е, той тогава произвеждаше ракия. И ми вика, дай да снимаме тая ракия, а на фона на сградата да измислим някаква реклама. И аз съм такъв утлис. И намери човек, който живее в блока от среща. И на нас не ни трябваше дрон. Ние отивахме на стълбите. Те имаше едни воинствено настроени съседи, дет не ни пускаха. Но влезнахме и снимахме. И клипчето стана вайрал, направи така за един ден 80 000 гледания в Фейсбук тогава. Да. А той какво нещо си пие, отзад се разрушава ли? Аз исках това да направим, да направим пикник на хора, които си правят салата и ракия. Защото да не наблягаме само на ракията, за да е по-ситуационно, нали? Да не е толкова продуктово. Нали? Да има някакъв вид. Двама души, които си дават на здраве и с салатката и ракийката. И отзад света се разрушава. А, бяхме взели едно черче. Обаче не можахме да стигнем до покрива. И просто слоехме черджето на един прозорец и ракията. И така, да. Ракията и отзад пада, пък едни птички минаваха и аз намерих някаква готина музика. И стана вайрал. Е, това с птичките ми е много такова. Нали, това е нещо, което ти гласиш някой кадър и така. О, и да. Така. Особено с дрон. Да, и си преценил светлината и си станал и и като има нещо, дето е така мъничко нещо, ти помогне съдбата или Господа, да, да. И стане, нали. И аз затова много като снимам, търся да има импровизация, да мога да отворя възможност за някакви такива неща, които... Да. Защото другото, иначе стегнато снимане по кадрово, това си го изпълняваме, това си го изпълняваме. Да. Къде според теб е тук истината? Защото наистина това с импровизацията понякога е цялата магия. Особено ако документираш събитие, това е. Да. И на мен това ми е много при сърце също. Обаче понякога не мога да разчиташ само на него. И ми да, да, баланс е, но примерно сега ако не е някой много разкадрован проект, винаги ще оставам. Ето сега примерно за утре, други ден, за Париж, там си поисках да си имам един следобед, в който просто си ходим и си... Защото някой път най-хубавите, най-ценните кадри излизат така из навиделица, нещо стане, некой мине, нещо фанеш. Да. И особено ако си с апарата в ръцете. Да, настроен за... И ако можеш да го хванеш на време, цени от най-ценните. А то в Париж няма как да не стане нещо. Надявам се, много така се... Айде да не пренагласяме да стане, да уручасваме проекта. Защото да, докато накрая, даже аз не мога да се отпусна, докато не видя в монтаж, копирано на две места, в монтажа, че стават нещата до тогава. Ей, това е. А имало ли си такъв случай? Да не станат ли? Ами нещо да е такова да стане. Ами имало е, тайде чак да не стане, то трудно, нали, да не стане, обаче... може да се получи без да има гъдел, без да има магийката, нали? Случва се някой път по-сухо, той от самата симбиоза, някой път и самите обстоятелства така стане, че проблеми. Да. Но да, общо заето, хубавото на нашата работа е, че той затова има и толкова конкуренция, че все нещо ще стане, нали? Все нещо ще стане. Ако не изгори материала или нещо тук, такова. Да, това има един само малък проблем, да очакванията на отсрещната страна да са ясни, какви са. Нали? Въпреки, че нашите, поне моите, пък и на много други колеги, са ни по-завишени, отколкото на клиентите. В смисъл клиентите, така е, да, то така добре, е, че сме в тази позиция, нали? Защото кофтито е другото, е много хубаво стане и клиента... Не ми се трогава. Но да, от тази гледна точка пък ние сме много така на странно място, защото всеки един човек, да го хванеш последния пешо тук от някъде, те са свикнали на най-качествените кино да гледат и просто езика, който е, нали, комуникационния на киното, го владеят. Много добре усещат кой играе добре, кой не играе добре, къде нещо има разни... Да не говорим, че има хора, дето търсят грешки, с това си се занимават. Да, има такива. Но това е, че те всички всъщност са образовани на този език и всеки има ти критика. Ама да ти кажа, не знам ли всички са образовани, ама всички имат мнение. Ими имат, ама реално те, представи си, ние сме от 2-годишни, ни обучават на този визуален език. Да, имаш преди, че сме свикнали да гледаме, да гледаме, и да гледаме. И топ продукции и такова. Подсъзнателно знаеш, че нещо не ти е факт. Да, че нещо не е. Съгласен съм, да. И то се вижда, аз гледам даже да не чета, скоро четах за един нов сериал, коментари във Фейсбук.
Е, как пък всички са толкова добри критици и разбират част? Ми, за съжаление, да. В нашата работа си имат основания хората. И си мисля и осъзнавам нещо, че човек плащам 10 евро за Netflix и даже не е най-добрия пример, но гледам продукции на, с колосални бюджети. И почваш да си кисел. А, тук това, да, тук се нариста, не ми хареса как ги направил. Диалога, кога почне. И в крайна сметка, да, ето, алтернативата ми е другата. Влизам в Netflix, 10 евро, гледам какво си искам. С нощи гледах този новия сериал The Gentleman. А, да. Гай Ричи. Да. Не съм го гледал, не, само рекламите. Човек, аз те го въртят постоянно, гледай го на рекламите. Викаме, не ми се гледат такъв стил сега неща, голяма работа. Обаче на вечер си го пуснах и веднага се закачих. Да. То просто си е... Просто... Там рецептата е много солидна. Да, да, много солидна рецепта. Много интересно, всичко е изпипано. Неочаквани обрати, диалози. И после пак, като видиш на тук на някой от нашите нещо, да. И го сравняваш с Гай Ричи. Да, ама той за България проектът е вау. Не сне вау. И като знаем какви бюджети дават, пък е извънземен. Да. И все пак има много добри неща. Гледам, че сега въртят пак под прикритие по телевизията. То е супер. Да, той е много и продаван, въпреки че нали има някои проблеми относно плащанията. О, чакай, да, забравих за това. Да, не знам, това тук съвсем случайно я зачеркнах тази тема. А, няма проблем, да. Искаш ли да не го засягаме или да го засягаме това? Да, може си говорим за това. Това си е проблем. Там какво се случва? Ами, за съжаление, при мен много не може да се случи, защото ми е много трудно. Нямам суровите материали, точно тези, които не са ми платени. Значи, това става въпрос за един сериал, който снимах. Да. И всичко си вървеше добре. Получавах си плащанията по фактурите. В един момент... Не си ги получавам, чакам известно време, нали, както всички сме свикнали. Да. И казвам, примерно след половин година, какво става? И те викат, а няма такова нещо, при нас няма такъв договор. А те ти пращат договора, ти го подписваш, те не ти го подписват. Да. И след това казват, не ти дължиме пари, нямаме договор, нямаме нищо. Фирмата е фалирала, т.е. ти не можеш да осъдиш да си вземеш парите. Да. И така, и за моя радост... Има хора, които съм пращал да ме заместват тогава. Те си пазят суровите кадри и да. Ще си продължи каузата. Аз може би няма да успея да си взема парите, които не са толкова много. Те са 3-4 хиляди лева или нещо такова, без ДДС. Но въпрос е на отношението, защото този сериал се снимаше във Видин. Това е с река на сърцето, по нова го излъчваха. Плащал съм си и съм си платил ДДС-то и път и какво ли не, за да може, да, защото много свестен ДДС, екип, да. С който си работа, но продуцента се оказа, Светлин Ненски, се оказа, че да. Ни измами и мене и арт-директора си и други хора и каскадьори и какво ли не. И така, разбучахме се в гилдията, но си предстоят дела. За съжаление няма да съм аз този, който нали, да постигна някаква справедливост, но... Да, но да постигна... Но да, защото това трябва да си остане такъв малко случай, защото ние сме все пак една гилдия хора, които работиме телевизия и кино и като се знаят, нали, кои хора го правят това, въпреки че след тази случка той си направи нов сериал с нови фирма и така нататък. Алея на славата, пуснаха си го пак по нова и така, въпреки че нова знае, че се излъчвали материал без да са уредени авторските права. Вау. Да. И така. Ами, да, аз бях видял постъчи тогава, сега съвсем забравих и случайно уцелих темата. Благодаря ти, че го сподели. Ние нямаме тук някакъв голям експожър с този подкаст, но... Той вече няма и много смисъл от това. Целта е просто... защото има една такава настройка на хората, които работят в този бизнес. Чакай сега да не клатиме лодката, точно. Да не няма да ни викнат пак. Да, да. Което е... Сега на мен аз си имам достатъчно работа, за да не ми пука дали ще си загуба. Предпочитам да е всичко точно и да е ясно и да предупреда колегите си, отколкото да си скатавам, нали, и да там да си осигуря някакъв още проект. Разбира се, да. Да, и това не трябва в никакъв случай, защото ние сме автори.
имаме права върху нещата, които създаваме, които са си по закони, по европейски и така нататък. И трябва да си настоявам. Просто никой не може да ни краде труда и след това на всичко отгоре да ни казва, оплаквай се на арменския поп или прави се както искаш. Да, това е просто не неуважително, а то е, не знам как да го категоризирам. Да. Не принципно, не професионално, не човешко. Най-малкото е неприемливо, т.е. ние не трябва да го приемаме това нещо. Ако няма пари, поне да човек да има чест да се каже. Имали сме много забавения с големи компании, да. Имали са някакви да. Неща, нали, случва ми се година да ми се забави, но нали, винаги е било въпрос на отношение, каза си, изчакайте ни, така и така, имаме проблем. При него е, не ме занимавайте с вашите глупости. Да, това е абсурдно. Да. Евала, че имаш смелостта и отговорността. Това е някакъв дълг, мисля, че към хората, които работим, защото в такава позиция, както си говорихме за снимането на социални, озоваваш се в такава позиция и трябва да направиш избор. Ще се скаташ като мишка или ще разтръбиш и ще кажеш поне хората да знаят, нали, с кой си имат работа. Точно, точно. И затова. Сега другите вече сами си решават. Да. Всеки се знае, разбира се, всеки има нужда от работа и от прехрана. Не осъждаме можем никого. Да знаем да, кой да. Каква ситуация, така да, че... Точно, точно, точно. Но особено това зависи от нас. Този бранш. Да. Ами, това е добро послание, така като една от последните теми, които разискваме. Не беше цел, но е добро послание да всеки да си отстоява труда. Особено като е решил да е фриленсър. Защото колкото и да си фри, ти не си напълно сам, има някаква имаш сфера, си в която работиш. Клиентите, те са ти шефовете. Верно, че са временни шефове, да. Но все пак за тях го правиш. Те ти плащат да. И трябва да си лоялен точно към тях. Точно така. И не може един да плаща, друг да не плаща, нали? Еми... Аз също, когато особено пък като са добри платци, получават още по-добро отношение от мен. Когато се има човешко отношение, когато отношенията се развиват добре, се работи с по-голямо удоволствие и си така готов е. Да дадеш... Аз по принцип на фирмата ми се казва Max Media. Моето, нали, вярване е, че с каквото и да се хвана, щом съм казал, че се хващам, го правим на Макс. Мисъл, няма да, нали, да се скатавам или нещо, или такова, защото си слагам името под това нещо. И... Това е страхотно. Да, и просто това трябва ли да... Това беше причината да кръстиш Max Media? Еми да, от там дойде, нали, от медия, защото там събрахме много медии, имахме преди повече с анимация се занимавахме, имаме цепелини и какво ли не, и рекламни и други неща, но и да, Max означава, че са много и че го правиме на максимума на възможностите си. Супер! Да, това е много важно според мен, защото после иначе какво? Имаш някакъв резултат, за който си отделил хикс време и енергия, пък си викаш, бе, можеше още нещо. Да. Нали, ако можеше, трябва да е нещо от съдбата, дето не е можело, ама не от теб. Да, точно така, точно така. Да. Да. Нали, ние почнахме с темата за самокритиката, има я, но ако човек се обрича на вечна посредственост, нали, защо да си крета, за някой пък това е модел. Може да е успешен. Да, може би, аз мисля следното за себе си, защото, примерно, в живота ми са ме обвинявали понякога за посредственост. Никога в работата ми, в настоящата, в предни, но защото, окей, може днес да не успея да си оправя леглото перфектно. Въпреки, че много е важно за мен сутрин да си оправя хубаво леглото. Или днес да не си измия перфектно пода. Но за мен е важно да свърша работата, за която ми се плаща, по възможно най-добрия и съвестен и отговорен за мен начин. Не във всичко ще бъда такъв. В някои сфери, в някои неща, някои дни няма да съм. Ама това е, както, нали, преди това така споменах, баланса, нали, ако си в някои от крайностите, ама в каквото и да е, аз не мога да сета нещо, което е добре ти да си в крайността. Да. Мисъл, перфекционизма много ли хубаво да е? Да, защото иначе ставаш перфекционист. И почваш да си хабиш енергията за незначителни работи. А това е обикновено, нали, си е провокирано, перфекционизма е проява на някаква травма психологическа, всички имаме различни травми, аз преди да записваме с теб сега, бях на психолог, така че си работя и аз по травмите. Всеки си има разни предизвикателства, да. Да, дори хубаво е, че окажеш това с перфекционизма, при положение, че и ти самия си скръстил компанията, нали, Max Media, защото се раздаваш на Max.
Нали, да се раздадеш на макс, може би не е също като да си перфектен. Абсолютно. Ако очакваш ти резултатите да са ти перфектни, колко неща ще направиш? И той ще има ли значение да направиш една песъчинка да е перфектна от целия плащ? Смисъл това... Да. Няма смисъл. Трябва да си, да си менажираш усилията и енергията. Толкова ни е дадена. Имаме там 12-14 часа будни. Да, после. И трябва да си ги прецени човек така, че да на кое да заложи. Избори. Да, всичко е избори. Да вземеш решенията и да се надяваш, нали, да можеш да имаш общата картина, да се надяваш, че ще се, се изплатят като резултат. Каквото зависи от тебе. Да, каквото зависи от нас да го направим. Еми да, нали има такава дума, Господи, дай ми силата да... Да. Значи как беше да, не, да не се справям с, с нещата, които мога да контролирам и да приема нещата, които не мога да контролирам, каквито са. Да, точно така, точно така. Нещо такова е. Нещо такова, но това е смисъл. Супер послание. Да, защото да се притесняваш за неща, които не зависят от теб. Сега какво да... Просто трябва да видиш как да ги обърнеш. Ето аз както отивам, прогнозите са за Париж не са много. Да, то са времето... Сега ще има вятър и дъжд. Добре, че ни е тъжна песен. Добре, че е тъжна песен. Мале, да. Но не зависи от нас. Ако трябва, това, което ние можем да направим, да си оставим резервен ден, да си помислиме как да си адаптираме сценария към обстоятелствата, да. А не да седиш да се кахариш и да се отказваш или нещо да, друго. Ти не можеш да промениш прогнозата. Да. Ако искаш да направиш перфектния слънчев клип, няма, няма да е сега. Да е тогава. Да. Можеш или да го промениш, или да го отложиш. Да. Или да го обърнеш в ефект, или да... Да. Да си изчакаш момента. Да. Това е страхотно послание за завършек на този епизод. Искаш ли да добавиш нещо друго? Като... Ами, да, исках да за темата... Това, което почнахме малко за споделянето и за криенето на информацията. Много хубава тема, да. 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 Кажи какво мислиш. Ами, значи аз... Моята наглас е, че такива криеници, разни недомлъвки, пък конкуренция и така нататък, да. Това носи само... Това са едни отрови, такива, които с отрова в себе си, ти пиеш отрова, за да отровиш друг, нали? Смисъл, това са такива завист, колегиална, пък сега то ще го предсакаме, пък ще... Да. Това дългосрочно въобще не се изплаща. Значи едно, че не се изплаща като бизнес и като отношение, защото хората виждат, че си нещо криеш и правиш. Другото е, че просто когато споделяш, отворен си да помагаш на други, нали, въобще нещата се самозавъртат и ти скачат просто по-добре за всички, ако си споделяме информацията, ако си помагаме. Аз имам такава мисия в живота, която съм си приел. На мен постоянно ми пишат по Фейсбук за какво ли най- какъв дрон да си купа, какво да такова, каква камера. И аз си отделям от времето, защото не знаеш на кой как ще помогнеш, кой как ще вдъхновиш, какво ще стане. Един ден няма ли да се върне при тебе да ти каже, абе ти на времето ми каза там една думичка, нали, отвориха ми се някакви неща, случи се, еди, какво си, ти си викаш, бре, ето виж, от някакво нещо, което на мен ми е коствало едно щракване с пръсти, на човека му се е развило нещо, примерно. И не знаеш кое от как ще се завърти в живота и в съдбата и за според мен, затова няма такива криене на информация, цени, такива практики, тайни, да. Разни неща, разни подкопавания, подмолни, зависти и такива работи. Или да те излъжат тук с какъв обектив съм снимал или някакви. Да, някой да те излъжи за нещо, за техники, това е за абсурдно, това. Да. Или пък, примерно, нещо с клиентите да ти направи. Всичко, когато ти е отворено, когато е напред, ти си спиш спокойно и оставаш, нали, вселената си върши работата. Точно. Защото тя е така, иначе ще извърти реалността, като те застигне, а си в някаква делюзия, чувството хич не е приятно, нали? Да. Ти си викаш, аз съм тук, нали, съм ги наредил нещата и се оказва, че е наредения си ти. Точно като си помислиш, че си ги наредил, не си ги наредил. Да, но благодаря, че каза това. Има го това. Има такива хора навсякъде във всичко. За щастие има и другите като теб, които
споделят откровено и затова съм много хепи, че направихме този разговор, че си каза всичко от тия информации, нали? Не, че сме кой знае какво разказвали, но не криеш. Аз от както почнах така да се интересувам, да се занимавам, да снимам, срещнах много и други такива хора в България, които ми отвориха очите за някакви работи. Ами той не ти остава и те не са много местата, от които ти взимаш някакво удоволствие и нали, чувстваш, че нещо си направил свързано с нашата професия. Нали, правиш хубав продукт, зарадваш клиентите, да. Постигне нещо, така успех, заговори се, да кажем, нали, това също носи някакъв допамин. Да. Но другото е да го предадеш, нещо да бутнеш едно домино, което нали, да направи нещо нататък, някаква верижна реакция. Абсолютно. Това е голямо удоволствие и да се лишаваш от него, дори по егоистични причини, не си струва, нали, да се тормозиш с отрицателни емоции, когато мога да помогнеш на хора и ти на себе си. Да, много уважавам тази гледна точка, много се радвам, че го сподели. Нали, аз имах впечатление от теб като човек и от преди и сега, но не бях точно сигурен, то никой човек не знае какво точно ще се случи в този разговор. Сигурно очаквах това и съм много щастлив, че се случи, защото тази тема се появявала много пъти тук, нали, ето, моят начин е да правя този подкаст, да срещам хората с интересни хора, с които аз съм се запознал. За мен е най-важно интересни хора, които съм срещнал в някакъв момент в живота, ето може би 7 години по-късно съм те поканил да си поговорим и да се докоснат и те слушателите, които са решили да слушат толкова време вече. Пък може на някой нещо да му... 100%! И никога не знаеш как ти каза. То е такава изненада, какъв момент се включи някой. Имах един епизод с много малко гледания, сам го бях записал. Си казах, абе, за какво го записах това тая тъпотия? И няколко месеца по-късно ми се включва един човек в LinkedIn и ми казва, искам да ти кажа, че гледах точно този епизод и благодарение на това реших за себе си как да постъпя. Да, и на мене ми се случва нещо такова. Ето, чудиш се дали да го пускаш въобще, струва ли си това. И после някой нещо му направи. Това, между другото, също е нещо, което ми се щеше така да го обсъдиме с преценката. А, да. Кое ще е работещо, кое ще е вайро, кое ще се хареса, кое няма се хареса. Еми, аз не знам кое ще се хареса, нали? Кое не. Никога не знаеш. Опитвам се да ги преценя нещо. Примерно на мен ми харесва, усещам, че обективно така пускам го. Не е това, което. Нещо друго. Си живее някакъв негов живот. Живее си негов живот, ти си прав. Да. Това е, което аз и винаги това, което най-много се стараеш за него, не е това дете. А това дете си го направя просто е така, между другото, за кеф. Да, как го направи това? Прямо са ме питали нещо. Аз съм седнал, нещо съм наштръкал и съм го пуснал, даже не можах, не съм могъл да го изгледам. Дори не си го изпипал, да. Дето както искаш напълно, нали? Защото просто е станало 7 часа и трябва да ставаш за някъде. Да. И това, и, да, това са тия моменти, дето на мен ми се струва, нали, че така идва ти нещо, дето ти вика. Бе, точно. Го... Вярваш ли в това? Еми, вярвам, да. В смисъл, аз ти казах, че не съм, нали, типично религиозен, но иначе духовно и така. Аз си усещам, че всичко си е свързано и... Да. И че тук има някаква много силна архитектура, ние да сме на това софтуер. Място да. В летящия парче в космоса и температурата да е точна, перфектна. Всичко е, нали? В смисъл, много е нагласено. Много е нагласено всичко. О, това беше супер. Аз го казах вече 10 пъти, но така... Да, със сигурност и този епизод няма да е толкова готиня, колкото ни се е искало и на двамата и да кажем всичките неща. Аз съм доволен от разговора, че си поговорихме. Интересно ми беше. Но да, оценя. Супер, много се радвам да го чуя от теб. Но на мен беше много интересно. За пореден път всеки епизод все ми харесва. Дали? И беше много интересно да проведем този разговор. Вярвам, че за хора, които са решили да правят подобен тип неща, а особено ако са в по-началото на развитието си, може да бъде много полезен. Надявам се. Ако някой е по-късно в развитието си, пък може да сподели неговата гледна точка. А пък такива, които са слушали до край и не са в тази сфера, а пък правят нещо друго, защото те нещата са сходни, се надяваме за тях да е било полезно. Да. Да. Благодаря ти още веднъж, че беше тук. Благодаря.
и успех сега на снимането. Мерси, дано да всичко да е окей. То това като докато излезе този епизод, ти ще се върнал. А, да. Да, защото това ще е на запис, да. Да, така че ще видим, ще чакам, ще следя. Да. И така, до скоро, Яска. До скоро, мерси.